Здравейте! Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. В това издание на борсовата информация ще говорим за соята и рапицата. Как се търгуват на Софийската стокова борса и имат ли бъдеще като отглеждани земеделски култури у нас? Повече вижте в следващото интервю. Соята не е най-търгуваната стока при нас на Софийска стокова борса. Аз трудно мога да дам оценка или мнение за това дали следва да бъдем активни или да запазим по-добра пасивна позиция. Но винаги отварянето към световните пазари е полезно за България. Спомням си как преди години много така неглижирахме проблема с или темата с рапицата, а се оказа, че ние сме една много благоприятна почва и държава за производство на рапица. Соята при нас не е традиционна култура, но все пак се сее и се надявам ние да развиваме и тази култура, поне тези земеделски производители, които могат да я отглеждат и да могат да я продават след това изгодно на пазара. Има ли соята бъдеще като масово производство? О, да. Насякъде по земното кълбо соята се отглежда. Има региони, които са така доста запалени по нея. Въпрос на традиция. Ние в България, пак ще кажа, малко гледаме по-скептично на соята, но не бива да я зачеркваме. Защо все още произвеждаме сравнително малко рапица и соя? Въпрос на традиция. Аз и за рапицата, и за соята имам едно мнение, че те са необходими за отглеждане в България, за да може да се реализират успешно по света. Но стига да имаме нужната подготовка от страна на земеделските производители, да имаме нужните знания по отношение на семена и да имаме нужната помощ от страна на търговците, за да може да я предложат успешно за износ. Тъй като за българския пазар и рапицата, и соята не са толкова необходими. Останалите зърнени култури вземат много по-голямо място в икономиката на България, бих казал, в индустрията. Казвам царевица, казвам пшеница, слънчоглед, докато рапицата и соята са с по-малки традиции в българската икономика, но пък може да донесат добра печалба на производителите им при износ в чужбина. Маслодайните култури са много интересни, защото те са до някъде зърнени, до някъде, както ги наричаме, маслодайни, и оттам също стават за производство на биогорива или компонент към биогоривата. Така че тяхното производство трябва да расте, тъй като България вече има традиции при тяхното производство и да носи печалба за страната и за отделните производители. Това беше всичко от борсовата информация за днес. Останете с нашата програма.